Добър вечер! В събота вятъра ще се ориентира от юг-югозапад и ще започне затопляне. Ще преобладава облачно време, без валежи, а към края на деня облачността ще се разкъсва и ще намалява. Температурите в страната чувствително ще се повишат. За разлика от днешните максимални 10-11 градуса, утре ще се покачат до 14, на места и 15. В Северна България ще се наблюдава облачно време, но вече ще е почти без валежи. В Русе, по обед термометрите ще стигнат до максималните за страната 15 градуса. И в региона ще са подобни 13-14. В изборния ден неделя и в понеделник повишението на температурите ще продължи. Ще духа умерен в Източна България до силен вятър от юг-югозапад. Там дневните температури ще достигнат до 25-27. В останалите райони ще са до и около 20. Облачността ще е разкъсана, но на места и до слънчево. Такова време ни очаква. Хубава събота и неделя от мен!